Йога на разума. Нека се замислиме за нещата, които правим в нашето ежедневие, защото те са важни и изграждат цялото ни битие и битието на нашите братя на земята, нашите братя и сестри. Нека се хранят, перияждат, един ден те ще се пръснат, а ние ще браним своята вяра и телата ни ще възкръснат. Слава на Бога, че да мразя не мога, със своите слова се опитвам да оплета слънчева бяла роба, но мога да го сторя само ако се свържи и обикна хората. Йога на разума, за да се отвържа от формата, догмата да разчупя, сякаш изпускам кърмична ваза от високо. Само в тази фаза можем да се излекуваме от това време жестоко. Да освободим ума си от 9 до 5 е трудна задача. Всеки краче забързан и завързан към стари убеждения се влачи. Възкачен на панорама наблюдавам тази ежедневна програма и се питам дали това не е просто лоша зрителна измама. Но няма как да разбера ума, защото всеки живее в мислите си. Те са реални само когато той е там и е в хармония с тях. Дали си бил голям или малък, един ден от те остава само прах. В необятното пространство няма мащаби, няма роби, няма количества, размери и никой от другия не граби. Никой от другия не граби. Да живея свободно, това е моята мечта на този свят. И докато живея така ще бъда вечно богат и благодат ще изпълва всяка моя клетка. Затова си давам сметка колко по-красиви биха били нещата, ако махнем тази решетка, която от векове е обградила и е скрила от погледа на съществата вечното, неизменното и човечното отношение към нещата. Ако заедно отделим миг, в който да концентрираме и насочим енергиите си, да съюзим и трапа черен да прескочим. Ако просто осъзнаем, че живеем назаем, без да знаем ще обикнем живота и напредъкът ще е осезаем. Ако отвръщаме на всеки удар, земята ще се пропука. Ето зъб за зъб избиваме, за това човечеството стигна до тука. Толкова напреднахме, че доверието е все по-далечно понятие. Образовани сме да сключваме договори, а земята интернат ли е? За хора изгубили връзка със своите родители, сякаш били сме изоставени. Отворете своето съзнание, моля внимание, сестри и братя, не сме забравени. Моля внимание, сестри и братя, не сме забравени. Не сме забравени.